Добре дошли в София Airport Center. Само на няколко минути от летище София. Проектът е изграден съгласно програмите за устойчиво строителство и енергийна ефективност и отговаря на най-високите международни стандарти. Езерото и градините са идеални места за релаксация, както и за организиране на специални събития. Това е първата офис сграда в България с сертификат за екостроителство на LEED. Зимната градина целогодишно предлага красота и атмосфера за релакс. Сградата има 4 асансьора за служители и посетители до офис етажите, както и 2 асансьора, водещи към гаражите. Офисното пространство може да се преструктурира спрямо изискванията на наемателите. Офисните пространства са проектирани съгласно най-високите изисквания за пренос на данни и телекомуникации. Сградата има 4 етажа. Всеки етаж е с приблизителна площ 3400 квадратни метра. Управлението и поддръжката на сградите се извършва спрямо западноевропейските и американски стандарти. Комплексът предлага и 27 000 квадратни метра площ логистика с обособено офисно пространство. Също така е планиран хотел с 175 луксозни стаи. Сградите са оборудвани с модерни охранителни системи и система за управление на сградите с цел осигуряване на максимална ефективност. Каним ви в нашия маркетинг суит, който също е част от София Airport Center. Тук ще се убедите в качеството на нашето строителство, проектирано и построено според най-високите международни стандарти. София Airport Center е съвместен проект на Tishman International Companies и General Electric Real Estate.